коментарите си до този момент в мачове на Локомотив Пловдив винаги отбелязвам, че след 70-та минута Локомотив видимо отпада физически. Всичко това се дължи на малкото време за подготовка, което имаха тези футболисти преди началото на първенството. Буквално седмица преди началото на срещите бяха сглобени. Така. Много футболисти от срещата на Емил Велев Кокова, който той направи в Банско, на лагера напуснаха предвид новите финансови условия в клуба. И естествено трябваше да се започва почти от нулата. Те първа ще трябва наистина да се сработват тези футболисти в движението. Ивайло Димитров. Ивайло Димитров затворен вече от тези двама футболисти, Пристав Петров и Василев. Нормално, това стрелно центриране не се получи паралелно на гол линията, без никакви опасности за вратаря Чворович. Виждам, че Ангулов се подготвя за втора смяна да влезе в зор вече футболистите на Лудогорица. Съвсем спокойно, в приятно темпо, защото няма никаква засада. Василев на хубаво в съкратеното поле на Локомотив Пловдив. Настъпва топката, получи се нещо като... Дани Кики, Козми Моти го пресира дълбоко в половината на Локомотив. Сега празно пространство пред Станислав Манолов, малко с последни сили, влезал преди около 10 минути в игра за Локомотив. Комбинира с Дани Кики. Липсва от удари към вратата на Чворович. Точно това прави с левия крак Дани Кики. Един от малкото така опити за директен обстрел към вратата на противника. Нещо, което трябва по-често да виждаме